Ръшва. По-рано бе, по-рано са гадкия работи. Я ще ме кура. Те знаете ли, че от техния... Ари, като сме сити, да скачаме от нашия спаун в техния спаун? Това може ли? Да. Да, бати якото, брат. Им казваме, че по Аре, долу, как да Аре да сте? се скачаме. Аре, аз брат, взем долу баретите, брат. Луцън! Как да слезем долу? Момент само да си спомня, момент да си спомня. Не, Аз знам. май не от тук. Къде? Май не е от тук, верно? Или Е, май там е, от там е, тук е. А, да. Не от тук. Ай, точно тук е. Фак. Ама трябва да стрейфвате. Не бе! Има невидима стена. Ви двамата сте. Аз си лагам сериозно обаче. Найс. Монтаж. Арис. Айде, ръшвайте. Ай, отвори де! Ама ние ръщваме ли? Абе, брат, пусни! Подзад. Зад тебе. Взе сме, той да знае. Как е? То в момента много странно. Крака ми е по диагонал между клавиатурата и мишката и ми е супер удобно. Искам, брат. Чакай, брат, ама е тъмно. Снимай се с уебкама. Ще прат само на клечата има фейсбука ми. Клечо виж си фейсбука, брат. Ох, чай, че се снимам. Сега без да искаш го полстваш с стената на някой. Брат, то нищо не се вижда. Ударих си брайтнес! Чай малко. Ударих си брайтнес. Ма боли ли го много това, брайтнес? Правим ги. Какво се хитва? Батигадия, брат. Батигадия, дебел. Аз мисля за храна и заради това не мога да играя. Аз мисля за майката и аз зато не мога да играя. Благодаря, че поне предупреждавате за плачвате. Кой пука? Ако! И шорт, суисайд шорт. Ние да кара майк трябва да стоим. Ето тук има AK. Full buy. Не ми вика. Вече, я гледай ми да, брат. Не ме бокой, че ще пръсна. Моля. Браво. Аре бе, къде това на 6? Един на 4 кръв, има един на 4 кръв. Къде това бе? Ой, шорт! Ай, моля. Клечо, нали гледаме те? Клечо, как минаха към... Гледах го, той мина един. Спокойно. Аре, брат, 4 ли, какво? имаме помп. Бомб. Влезти му заедно сега. Ай, какво заедно, бе, брат? Just do it! Слушайте ми ли? Това стоя, бутица на смъртните, бе. Изнесах ли ви, бе? Един тунел на 50. Кой е, бе, брат? Кой е, бе, брат? Кой е, бе, брат? Маляко на бе. Не. Тук е като била, брат. Празно. Браво, добра игра, момчета. Бихме ли, бе? Ранка. Този враг се на първо място ли свърши? Брат, на първо.